Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Тридневен траур във всички структури на Министерството на отбраната в памет на загиналите пилоти майор Петко Димитров и старши лейтенант Венцислав Дункин. Как Централна Европа се готви за най-сериозните наводнения от години. Предупрежденията са за проливни дъждове и силни ветрове. Днес е кръстов ден. По традиция стотици хора от страната отиват на святото място Кръстова гора в Родопите, за да се помолят за прошка и изцеление. Кръстов ден отбелязва началото на есента. Започват обедните новини. Добър ден! В знак на почит и в памет на загиналите пилоти от днес всички структури на Министерството на отбраната са в тридневен траур. Ден на траур е и в градовете Долна Митрополия, Разлог и Лом. Авиокатастрофата, при която си отидоха майор Петко Димитров и старши лейтенант Венцислав Дункин, беляза всички. Следствените действия по разследването продължават под надзора на военно-окръжна прокуратура Пловдив. Освен черната кутия от самолета, към досъдебното производство са приобщени и видеозаписи, които показват движението на самолета непосредствено преди катастрофата. Човешка грешка, техническа неисправност или неправилно зададена команда – това са трите версии, по които работят разследващите. Последният полет на летците ни е продължил точно 13 минути. Съдбата на двамата е силно свързана с Долна Митрополия, където те са служили. В Разлог, откъдето е пилот Дункин, знамената са спуснати наполовина. В Лом, където е израснал майор Димитров, също скърбят. Репортерите на БНТ са там, както и в граф Игнатиево, където се случи катастрофата. Първо включваме Мариела Хубинова с последна информация от експертите. Здравейте! И тук в авиобаза граф Игнатиево, както и във всички други авиобази на военно-въздушните сили на България, знамената са наполовина свалени в памет на майор Димитров и старши лейтенант Дункин, които вчера загинаха. Место происшествието е запазено. Периметърът ще бъде допълнително обезопасен. Разговаряхме по телефона с окръжния военен на прокурор на Пловдив Христо Анчев, който каза, че разследването ще продължи дълго и почти е сигурно, че ще бъде удължен двумесечния законов срок за неговото приключване, заради техническите експертизи, които трябва да се направят и които ще отнемат доста ресурс. Все още към делото не са приобщени видеозаписите, които показват последните секунди преди самолета L-39 да се разбие в земята, но всички видеокадри, както и кадрите на фоторепортерите, журналисти, които вчера бяха тук вътре в авиобазата по време на генералната репетиция, ще бъдат анализирани по време на самото разследване. Чуйте още. С настъпване на утрото следствените действия база граф Игнатиево бяха подновени. Разследващият прокурор майор Христо Анчев съобщи, че се работи по три основни версии. Дали е пилотска грешка, т.е. човешка грешка, или пък техническа, или пък някакви неправилно зададени команди от командния център. Ако има грешка в командването, едва ли те ще ни съдействат изцяло. Тоест, ако има такъв момент, ще трябва да го установим по трудния начин. Ще се назначават експертизи, разпитват се свидетели. Разследващите очакват след разчитане на данните от черната кутия версиите за инцидента да се стеснят. По мнение на военни там, дето разбират от тези неща, общо взето е сравнително запазена. Може би ще се разчите. Ама това вече ще го каже експерт. Това са предварителни данни. Майор Анчев обясни, че предстои обезопасяване на местопроизшествието. Вероятно ще се налага обезопасяване, доколкото знам, самолета е бил въоръжен с въоръжение там, с наряди. Ще трябва да се обезопасява. Това вече е работа на военните, което ще стане в съвсем скоро време. И съобщи, че ако се наложи, разследването ще бъде удължено извън предвидените в закона срокове. Законът е срок за разследване е 2 месеца.
който може да бъде продължаван, ако е необходимо. Със сигурност всичките експертизи едва ли ще могат да бъдат изготвени в този срок, но и свидетели, че се разпитат. Това е технически по-лесно. Съдебно-медицинската, т.е. за причината за смъртта на дваната лица, тя ще стане бързо. Но тези техническите няма да е толкова бързо. Казваме го от опит от другите авиопроизшествия, които се ставали. Вече се работи по установяване на техническото състояние на самолета по документите на машината, доставени още вчера от 22-а авиобаза Долна Митрополия. Майор Петко Димитров е един от най-опитните летци изобщо в България. Изключителен човек и професионалист, така го определят близки колеги. Той е бил инструктор и на курсантите, и на завършилите вече летци. Старши лейтенант Венцислав Дункин е боен пилот от 2015 година, бил е инструктор и една от големите надежди на Долна Митрополия. От родния му град включваме Йорданка Бакалска. Здравейте! Неописуема трагедия. Така хората тук в Разлог описват случилото се с старши лейтенант Венцислав Дункин. Заради обучението си последните 10 години той живял в Плевен, където се е запознал и с годеницата си. Именно тук в родния му град Разлог, само след броени дни на 21 септември, те е трябвало да се оженят. Старши лейтенант Венцислав Дункин е от добро семейство. Местните се гордеят с него заради отдадеността му към професията. И както един от неговите близки малко по-рано каза пред екипа ни, не всеки може да бъде пилот, при това добър. Чуйте още. Никой не е очаквал, че това може да стане това нещо с него. Защото действително добри хора. Късмет. Просто нема приказки, с които да кажеш нещо лошо за него. Млад човек, пилот, не всеки става пилот. Жалко, че съдбата му отреди такъв край. Тежко и горко на тия хори са. Той е имал човека, след трябва сватба да прави, чака детенце. Резат ли си какво нещо е това? Страшна работа е. Дисциплиниран, отговорен младеж, отдаден на професията, любов към самолетите, към небето. Всички пилоти явно така са запленени от това, но семейството, здраво семейство, хубаво семейство, всичко най-добро, което може да се каже, и затова и загубата е толкова голяма и ние толкова скърбим. Другият загинал пилот, майор Петко Димитров, е роден в Бургас, по-късно отива да живее в Лом. От общината там изказват съболезнования на неговите близки. От Разлог предаде Йорданка Бакалска. Тридневен траур е обявен и в Долна Митрополия, където до последно са служили майор Петко Димитров и старши лейтенант Венцислав Дункин. Градът скърби за загубата на двамата военнослужещи. Хората са безмълвни, там е Пламенка Тонева. Здравейте, намираме се пред военно-въздушната учебна база в Долна Митрополия. Освен да обучават курсанти, тук майор Димитров и старши лейтенант Венцислав Дункин до последно са изпълнявали служебните си задължения като пилоти в базата. Многократно са участвали и в авиационни демонстрации. И двамата са възпитаници на Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски, тук в Долна Митрополия, също зад нас. Тук е завършил и майор Славей Първанов, пилот и инструктор първи клас. Макар вече да не е в военните структури, той също трудно си обяснява инцидента. Трагичен случай и също време много странен. Професионалисти, обучени пилоти, двама, ама то добри, наистина добри. И да загинат, не мога да си го обясня. Недостиг на кадри, липса на ресурс, те затова липсват и кадрите. Българската армия изпадна в положение, което да само да се поддържа, а не да се развива. Еми тогава беше прекрасно за млади хора да постъпат независимо в кое училище. Нали? Особено във военно-въздушното, прекрасно. Отнасяха се с нас, наистина взискваха
както се казва, строги, но справедливи. Взискваха, но и много давах. Нямам обяснение. Не мога да си го представя защо и по какъв начин се е случило. Защото тия елементи ги изпълняват от лейтенанта до подполковника. От лейтенанта до командира на базата. Всеки ден. И аз знам какво могат. Не мога да си го обясня. Благодаря ти, Пламенка, и на теб за включването. Другите теми в емисията. В понеделник шестима министри ще отидат в Централната избирателна комисия, за да обсъдят въпроси, свързани с организацията на изборите. Това съобщи министърът на иновациите и растежа Росен Карадимов. Денят започва с Георги Любанов. Той коментира, че има ясно недоверие сред гражданите в машинното гласуване заради наслоени скандали в последните години. Смята, че това недоверие трябва да бъде преодоляно и предлага конкретни решения за машинния вот. Само ЦИК може да реши. Ние предлагаме усъвършенстването на два етапа. Първият етап е на удостоверяването на машините, като към това удостоверяване бъдат включени и флаш паметите, и софтуера. И второ, подпомагане на процеса на контрол върху машините преди тяхната експедиция от складовете. На последните избори, доколкото имам информация, са били проверени около 10 машини. От всички машини, които са били там. Ми ако можем сега да проверим 150, като извадка представителна преди да тръгнат към складовете, няма нищо по-естествено от това. Без конкретен резултат приключи една натоварена с много очаквания среща в Белия дом. Американският президент Джо Байден и британският премиер Кийър Стармър не обявиха дали ще бъде разрешено на Киев да използва западни ракети с дълъг обсег по руски цели. Двамата лидери се задоволиха да кажат, че са имали продуктивна дискусия с фокус Украина. Путин няма да надделее във войната с Украина. Това заяви американският президент Джо Байден по време на срещата си с британския министър-председател Кийър Стармър. Двамата лидери обсъдиха следващите стъпки за оказването на подкрепа за Украина, но не излязоха с решение дали Киев може да използва доставени от Запада далекобойни ракети по руски цели. Съединените щати са решени да застанат до вас, за да помогнат на Украина, докато се защитава от руските атаки и агресия. Нека бъде ясно, Путин няма да надделее в тази война. Народът на Украина ще надделее. От месеци украинският президент Зеленски настоява съюзниците от НАТО да позволят на украинските сили да използват ракети с дълъг обсег, включително американските Атакамс и британските Storm Shadow, за удари дълбоко в руска територия. Следващите няколко седмици и месеци могат да бъдат решаващи. Много, много важно е да подкрепим Украина в тази жизнено важна война за свобода. Руският президент заяви, че ако Украина получи разрешение за удари с оръжие с далечен обсег, това би означавало, че НАТО, Съединените щати и европейските страни са във война с Русия. Попитан за коментар за тази заплаха, Джо Байден отговори. Не мисля много за Владимир Путин. На въпрос на излизане от Белия дом дали е успял да убеди Байден да позволи на Украина да използва ракетите по руски цели, Стармър беше лаконичен, че двамата са имали дълга и продуктивна дискусия по редица въпроси, включително Украина и Близкия изток. Съединените щати налагат нови санкции на руската държавна медия RT. Става дума за 3 юридически и 2 физически лица, свързани с руската кампания за дестабилизиране на други държави, съобщи американският държавен секретар Антони Блинкен. Според него медията се е превърнала в клон на руското разузнаване. По думите му, RT е създала уебсайтове, представящи се за легитимни новинарски сайтове, за да разпространява дезинформация и пропаганда в Европа, Африка и Южна Америка. Централна Европа се готви за най-сериозните наводнения от години. Австрия се подготвя с турби пясък, в Чехия беше изпусната водата от няколко язовира, а Полша също очаква проливни дъждове. Полският премиер Доналд Туск успокои, че няма място за паника. Австрийският канцлер Карл Нехамер обяви, че армията е в готовност да окаже помощ при необходимост. Синоптиците предупреждават, че поне до понеделник вечерта се очакват проливни дъждове, а обстановката ще се влошава заради силни ветрове.
Днес е кръстов ден. По традиция стотици хора от страната отидоха на Кръстова гора в Родопите, за да се помолят за прошка и изцеление. Кръстов ден отбелязва началото на есента. Галена Паскова ще ни разкаже сега повече. Здравейте и честит кръстов ден! И тази година, в навечерието на празника, хиляди вярващи от цялата страна се събраха тук, в местността Кръстова гора и в манастирския комплекс Света Троица, за да отправят обща молитва за здраве и да нощуват под открито небе. Вярва се, че местността Кръстова гора има лечебна сила, тъй като според преданията тук е заровена частица от Христовия кръст. Тази година празничните служби бяха възглавени от двама митрополити – Пловдивския Николай и западно- и средноевропейския митрополит Антоний. А за какво се молиха хората? Чуйте. Идвам от град Линц, от Австрия. Това е моето 17-то идване тук. Идвам да се помоля за мир. Общата молитва има голяма сила. Тя е като жертва в огнището. Ако я събереш, дълго време ще свети и ще топли. Силата е голяма тук. Има сила. Детето първо не можеше дъщеря ми да говори, проговори, но сега има проблеми с очите. Мисля, че Господ е с нас. Благоденствие на целия български народ и най-вече на семейството ми. Повече вяра в сърцата на хората, надежда, любов и да бъдем по-добри. Голяма част от вярващите вече отпътуваха към родните си места. Други обаче използват празника, за да дойдат тук днес в местността Кръстова гора и да запалят свещичка за здраве в църквата Покров Богородичен. Галена, благодаря ти и на теб за включването. Последната новина в емисията носи още божествена енергия. Частица от Светия кръст изнесоха за поклонение в най-големия бургаски храм Свети Кирил и Методий по повод кръстов ден. За първи път сливенският митрополит Арсений отслужи празнична света литургия, а много вярващи се наредиха на опашка от рано сутринта, за да се поклонят пред светинята. Според църковното предание, кръстът е открит в Йерусалим през 4 век от майката на император Константин Велики, света Елена. Частица от него е изпратена в Константинопол, а друга част е положена в храма Възкресение Христово в Йерусалим. Емисията завърши, сега е ред на прогнозата за времето и спортните новини. Аз ви пожелавам приятен съботен ден. Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.